Колекцията български владетели през вековете замислих през 1998 година, защото исках да бъде готова за началото на милениума. Това е нашия поздрав към всички българи, където и да се намират те по света, защото всички се гордеем с нашата история. И интересното е, че във всеки един от владетелите с размери 20 на 30 см влизат около 600 000 бода. Тоест, изработването е много бавно, но пък доставя удоволствие на тези, които ги работят, и на тези, които после им се наслаждават. Сега присъздавам два момента от живота на цар Симеон II. Един в Египет, когато заминавам на 7 годинки с семейството си в изгнание, и тук го виждаме пред пирамидите и пред сфинкса. И втория момент в Испания като младеж с символа на Испания, тореадорския бик, където вече Симеон се установява да живее и да работи. За живота на цар Симеон II се знае, че е живял в Египет, че е живял в Испания, но в детайли не се познава неговия живот. Хубаво е, че историята може да бъде пресъздавана в гоблени и хора, които не знаят част от живота му, могат да научат чрез тези мотиви, които се пресъздават. Ако такива са отпадналите сцени, какъв ли е филма? Момчето, което беше цар. Една единствена прожекция на голям екран на 15 юни, зала 1 на НДК. Билети на касите на НДК и в мрежата на ивенти.